Проблемът с трафика на хора съществува и мълчанието на неговите жертви трябва да бъде разбито, за да се търси решение. Водени от тази цел, четирима ученици от средно училище Христо Ботев, Нова Загора, създадоха преди година късометражния филм «Трафик на хора». Автор на идеята и сценарист е Мериан Генчева. Цялостната идея, мисля, че дойде, когато имахме част по етика и право. И всъщност ние обсъждахме тази тема и тогава с Деница се заговорихме защо пък да не направим нещо като точно късометражен филм на тази тема. Говорихме с Доника Динева, човека, който ни помогна в учителско лице, имам предвид. Започнахме целия клас да обсъждаме това и видяхме, че всички са заинтересовани от това нещо. И това ни наведе на идеята да го направим. Главното послание е към тези хора, които са засегнати от това или които са били засегнати от това, но не са казали на никой, не са споделили на никой, защото главният проблем е, че доста хора мълчат. И затова този проблем не е толкова засегнат, не е толкова говорен, колкото според нас би трябвало да бъде. Режисьор на късометражния филм «Трафик на хора» е Антония Георгиева, която е силно впечатлена от съпричастността на своите съученици. Решихме да разнообразим, да направим нещо ново, защото да решим проблема доста трудно. Но да помогнем това нашите съученици да бъдат информирани, можем да допринесем за това. И решихме тази година, вече изминалата, да направим нещо различно, да достигнем по-лесно до нашите съученици. И решихме, че това ще стане с филм, намесвайки възможно най-много от нас. Близо 60 човека беше целият екип. Бяха много ентусиазирани, самите те даваха идеи, къде да се снима, как, и много бързо станаха нещата. Постигнахме, може би, голям успех. Целият театър беше пълен, когато гледахме филма. Очаквано имаше ръкопляскания. В края на филма имаше нещо като послание, ако някой е преживял такова нещо, да се свържи и да разпространят филма към приятелите и семейството си. Понеже, въпреки че сме малък град, това всъщност е опасност. Никой не е изключен, момчета, момичета, и всички го споделяха и му се радваха и бяха щастливи от самата инициатива и че сме направили нещо малко по-различно. Оператор и монтажист на късометражния филм е 12-класника Георги Момчилов. Амбициран е да се занимава с това и в бъдеще. Беше натоварено определено, понеже трябваше да се случи бързо. Интересни моменти, бяхме в едно мазе за снимаме. Посланието на късометражния филм «Трафик на хора» е ясно заявено с няколко думи във финалната песен. Не виждам смисъл в това да повтарям нечия съдба. Своето място търся в света и с надежда гледам към деня.